Надя Стоева и благодаря ти, Вики, благодаря ти. И не кой да е човекът, който възроди тази традиция, традицията на Сливенския панаир, който вече е фестивал с тебе, води господин Радев, иска да ви поднесе един прекрасен букет. Аплодисменти! Много ви тръпнах към сърце, благодаря ви. Браво! Изключителен ден! Благодаря, че ми напомните душите, винаги сте добре щастливе. Честит имен ден още веднъж, където живо и здрава. Честит имен ден на всички именици и честит празник, скъпи заграбване. Моля ви, аплодирайте този прекрасен човек, кавалер, който подготви цялата програма за дневните празници тук. Аплодисменти за господин Радев, за каналите и прекрасната Надя! Аз искам, колкото и да бях скромна, аз искам от мое име да поздравя всички свои съименници, всички, които празнуват днес големият християнски празник вяра, надежда и любов. Нека има повече вяра, винаги надежда и много любов за всички вас, уважаеми приятели. Ники, ти си! Благодаря ви!